И здравейте, Вибокс! Аз съм Бой 13, мене Амирус 98, ам сега Амирус 9. Кажи нещо? Здравейте, сега ще ви покажем в този епизод на Майнкрафт как да си построите хубава къща, когато сте на Game Mode 1. Да, той не знае какво да каже. Какво? Не знаеш какво да кажеш, говориш и така смисъл се едно ще си правиш реклама, човек. Ами да, правя си реклама. Как стоя? Да ме викат повече серват да стоя. Окей, значи това е моят язамък. Какво ще променим? Ще правя по него... Не, също се така, защото ще слагам някакви... Ще слагам някакви работи. Ето от диспенсър ще стреляме стрели към него. Ще ли стрели, че ще убия? Тъй. Ще покажа от изгря слънцето, ако имах команди. Добре. Жало се, ще благодаря на края на всички епизоди. Добре. Сега трябва да направя миничка. Една хубава миничка. Направи си влакче. Да, влакче и миничка. Откъде се спускаш от моето? Не, аз няма как, има резиденция и не мога да таковам. С засилка? Забравя ли? Как с засилка е? Не става, че аз съм пробвал, като се пробвам, ето сега, например, знак това и трябва да продължавам сега, те на тука и е така в кръг. Разведи ги из сървъра. Разведи ги из сървъра, то сървъра е английски.